Здравейте на всички, аз съм Жабърди и в този клип играме Майнкрафт с новата версия, която може да си правиш всеки легла. С бела форма може да направиш бело легло, с червено легло, с зелено легло. Ето това не е мод. Зелено легло, майко, какво ще има. Но това сега, чуйте, знам, че спитате. Аз играм от може би 30 минути, 10 минути вече имам айрон лъжи, защото аз копах мината, намерих кол. После си намерих такова айрон 5, направих си кирка и меч, ми трябваха такова пръчки. Аз си викам, айде да направя цял сноп такива сурови дървета и после. Защото така, да събера малко дървета и вече имам, гледайте какво съм така. Направо съм пълен с неща. Та баща, гледайте колко дълбоко я направих, защото аз много се влекох и в нея да я копая. Добре, да започвам пак да копаем в нея. Слизаме надолу, слизаме надолу. Ето тук има още коно, сега на мен не ми трябва. Да изкопаем. What? Злато! И лапис! Yes, бе! И сега ми е късметлийския ден. И айрон, yes! Направо това е. Да кажа, аз това го бех намерил преди да снимам клипа, но просто го запечатах, за да ви го покажа и да ви изненадам. Не че съм го прави на креатив. Не би го правил никога креатив, аз обичам да си оцелявам. Лад колко айрон. Трябва да сложа факел. Тук всичко е на български при мен. Пръст! Да ти пръст! Аз си щупих факела. Уф! Просто ще го слагате ето. По-трудно да зачуп. Това беше всички и тук като... Не. Това беше всички, но голда не е свършил. Голд, толкова много голд. Аз мисля, че има само лапис и злато, а то се оказа и че айрон има просто... Невероятно и излизаме от мината за сега. Хоп. Не за да направя поредица. На този сервер, но няма да има в плейлист. Че не може да измисля. Ако измисля, има в плейлист. Да ви кажа, че повече епизоди на фермата няма да има. И на мен ми е трудно, просто без как изтрих сервера. За жалост. Но гледайте колко сега неща имаме. Така че да не ви натъжавам и да започваме да спреме нещата, които имаме. С които имаме. Хоп. Добре. Не може да си направят цветни първо на първо. Те тук в печката. Да изпечем първо златото. Колко много е. Вау. Златно. Кюч. Аз вика златно тухло, и златно кюч става. Добре, да сложим и пръчки, защото огъня ще ни изгасне. Така че отивам да взема малко. Хоп. Тук ми се стигнат. 1, 2. Що ги слагам, бе? Нали имам въглени? Хоп.
4 ще стигнат. Даже ще сложа всичките. Тещ. Добре, чакам да спичат. През това време с какво да правя? Айде да убием малко животни. Така бързо. Това ми е втория ден в този сервер и вече имам голд. Такъв късмет извадих с този сервер, бе. Господ да благослови. Господ велики. Господи, ти си велик. Да вземем това праса. Вземем прасето. Вземем прасето. Ще го печеме на бавен огън. Добре. Года е почти готов. Мисля, че трябва да е готов. То докъде се обича този голден, наш стана стареца май. Чекаме го, чекаме. Сега загна да спече айрона. Гледайте колко неща може да си направим от голдена. И аз искам златна ябълка, така че ще почупаме дървета за златна ябълка. То задните ябълки по колко се дават, бе. По една стигна! То е много гадно, само по една. Това не е честно, затова не мога да си правя златни ябълки. Искаме чатнати. Какво си направя? Нема ябълка, ами 8 айрон да дам за бронята, така че мисля да си направя такова. Една златна броня. Знам, ще се хъба много за почти нищо, ама така се рискува добре да си я сложим. Какво да взема? От злато друго. Златните бутушки, само те ще сторят тук. Защото златото на оръжие много бързо се хаби. Хоп, па ще се направим айрон панталони за 6. Или пък айрон шлем, по-добра айрон шлем. Че е за 5. Наспестяваме. Добре, айрон, още ли се пече, бе? Я пробвам едно текче, хоп. Хоп. И пак се възвърнах на шит. Добре, ще се направим. Няма да справя ермбония, не искам просто, ама... Шит. Динарен шлем. И... Какво да си направим тук? Какво? Айрон, брат, айде. Хора, тук ще приключвам с този клип. Абонирайте се за моя канал. Не забравяйте да дадете по един лайк. Бай-бай!